Кам, добро утро, това е ден втори и са ми останали 1,5 гигабайта, така че по-бързо снимам. Его е Иво, Влади с спотник на Джон Сина, титлата на федерацията. Мешката му на Джон Сина, къде е? Къде е мешката, бе? И да, беше доста хубаво, това ни е наргилето, което си взехме. Много се разбихме, това тук абсолютно нищо какво може да бъде, няма идея за какво говорите. И сега ще ходим на плащ, този път ще снимам. Също така. Дело. Вижте, трябва после да говориш, като си по-надалеч, защото нищо не се чува. Аз съм педерат. Дело! Добре, аз съм. Това са ни войната, ето с, вчера ги таковахме. Напихме и яхме. Пихме бакарти. Бакарти. Абе, сега ми казвам, а това е Пенчо Славейко. Това също не е Пенчо Славейко. Пенчо Славейко? Да. Он го върна Пенчо Славейко. Нека скъп, въобще, въобще не знам кой е на 50 левката. Окей, това ще го изрежда да не видят хората колко са. Са тия бири, човек, трябва да просто ги свърлим, защото никой няма ги пие, честно казвам. Е, и сега ще ни покажем. Кое? Кое? Ги сложим в наргилето, наверно. Не, взели цигарки. Така как се изхвърля бира, ще ми покажа. Много. Елементарно, просто. Изливате цялото шише, което вашият приятел не е могъл да изпие, разбира се, защото не му се пие. Това е новата камерица, която и дори сега пише сега, а, което означава, че... Ами, монката си платим най-нови шише. Аз ще минем през монката днеска. И така ще се видим след малко, само да отидем на плажа. Чао за сега. Така, ден 2. Сега съм на плажа, Влади и Иво са някъде там отидаха. Аз просто седа тук и общо взето скучая. Честно казано, не знам, не ми е някакво толкова яко и така. При малко се... Чипках във водата, обаче очилата ми се пребаха и сега ги зарових. Такива пълните очила, ако се чуете. Това е северния плаж в Приморско. Това са им хавлиите, моята на Спайдермен, разбира се. Ега е. Такова, тя беше SpongeBob. И да. И да, общо взето... Изчистихме стаята. Защото ни... Иво тук е го. Защото не видяха мизериите общо взето на аргилето ни. Знаеш какво? Това е много топа, знам как хората чистят е такава. Това не си една на това. Абе, вярваме се нещо. Да. Да, на Влади му плащате да чисти. Да, не въобще не го прави, защото иначе ни изгонят от хотела. А плюс това не дължите пари, така че. Аз съм си взял за спомен. Като влезе, само бонга остей да ви бъдам така. Запален бонг, че река вътре има. Вътре има, не знам, масурче. Е, сеща се, аз съм си го взял за спомен бонга, не съм взял да го пуша. А, да? Нали така, мамо? И са наргилето ни отвънка на тераската, бай, тук чисти. Монка, ако гледаш този клип, майка ти ще е. Майка ти, майка ти ще е. Не, като има филтри е по-такова. Да, това сега в момента е вечерто, ден втори ден са. Това е... Това е моята запалка. Метичката. Това е също моята запалка, бай. Направих си татус, истински. Ето го татуса на Иво. 45 лева. Не можа да изложа, защото принципно само... В смисъл, тия върват над 70 лева. Това е моят татус. Това е моят истински, обаче.
Да, неговия истински обаче, наистина. Моя също, вижте колко е реалистичен. А, вижте, скриншот не мога. Но съм секси с него. Покажу как ще трябва, вате. Това лисица, китайска. Много някъде. Аре, аре, пошепси. Руски стандарт, поредки майна. Монстър, чеш. Сметанка по коремчето, се ти изпапам тенчето. Искам върху тебе, да ми падне сладолечето. Тук имаме сандвичи, напълнихме малко хладилника. Ден втори вече няма да... Сега слушайте ми думите. Ден втори вече няма да правим мизери. А колко чест? Колко? Не. Колко пари похарчихме днеска? Колко? Само за тия работи 50 и няколя. Общо 100. Уйче? Уйче? Муйче? Аре, сега са на... Не съм глупак, ле! Сега са на гармин, дами господа, и ще се видим после. После. Ден втори вечер. Иво си цъка на телефона. Аз също така... Сметанка по-коремчето. Нови ми татус, ако нали го пазвам. А, сме мон татус. Аз го показах вече, бе, братле. Владе на Дон Корлеоне, че. Точно на Дон Корона на това, като чуете. Аз съм Монка. И да... Мате... Нямаме климатик и сме отворили всички възможни прозорци с тая лайна, човек. Ако иска да ме донейтне климатик... Да, между другото, за... аз за два дена похарчих някъде към... 300 лева. Спукахме климатик. Йо, аз похарчих 320. Аз? 420. Там. Гледаме TV. Не сме пили от алкохол, между другото. Само. То виж маста, то не е много. Само. Само. Газил, не сериозно не сме пили от алкохол. Йо, аз ще отворя за малко време. Да, защото е много студен, много е топло. Отвори... Отвори хладилника да излезе малко Wi-Fi. Не. Не, не сме взели алкохол и незаконни неща. Това не го правим. Ние не. А, не, не, мати. Като се облегне направо и се еба майката, се изгори. Вой се изгорил? Изгорил. Чи си го? Не много наклипам, в смисъл малко. Напишете в коментарите, ако съм гей. Арчо.